Здаре, приятели, добре дошли в днешното клипче на Fortnite. Чай малко да вкараме установката, да пуснем малко ливавите светлини. Та в днешното видео какво ще правим? Ще играем OG Fortnite. Отново с капонето ще се почувстваме млади. Аз на 16, той е още новороден сперматозоид. Какво правим днес? Ако не вземеме една победа от 2 игри, днеска аз купувам нещо за ядене на капонето. Или V-Box. Но ако вземеме една игра, той ще ми купи нещо. Съгласен? Да видите кой съм. Айде. Разбрали ма, бе? Аре, бе! Мамка му, оджи мапа! Само не знам кое е редно, но това без теб не е живот. Кай скачаме, бе! Кай скачаме! Дай тука! Дай тука! Братко, дай тука, дет си направи първия кил на един от епизодите. Дете, като видях OG мапа, направо се разчувствах, честно. Сега ще ти кацам на главата и ще те убият. Ай сега ще видим кой ще кей. Бот. Аре, сега на кой съм по-уедяни гащите. На тебе. Аз като не съм играл, какво очакваш? Аз от теб те кера, бе, мангал малък. Ми каза, че ще ми кериш. Не убих един. Найс. Ево, аз не мога да оцема никой. Мика, че си кривак. Аре, бе. Още един умре. Това са някакви лоби бота. Да. И аз убих два лоби бота. Днес какво се притеснява? Аре, бе, как ще си тука, бе? Нарочно да направим така, че да не направиш победа. Не бе, не беше се постарай. О! Пресла хил имаше. Брат ми има хора при тебе. Хил имаше пресла. Нямам хилове. Имам само една имка и една помпа. Къде ме стреляше това? Тази камера, защо не работи, еба майката, бе? Майка ми ще еба, бе. Какво е тази? Тия по мене ли? 30 лайт! Пресла е то на лайт. Решка ли? Да излизам да ги ушамара. Бе, не знам. Кой ще ошамариш? Давай. Къде са, бе? Къде Къде са, бе? замина, бе? Тук некъде се скри. Къде си я пусна? Да го респектира ли иска? Отдъртя. На мен ето го 68 лайт, бързо! Браво бе, уби го на време. Дигите ме! Мале, брат. Къде си, бе, Пешо? Идват другия, Бягай, преславя, па после върза за картата. Не. Ще ме стресава, преславя. ба, майка ти, бе, брат. Ти знаеш, па съм аз, бе! Бате, тука! Аз ще опрето. Не. Тебе раз. Ти още говори по телефона, бе. Знам, казах ти да кажеш когато спре. Да, бе, като за първо оръжие. Супер е това, не знам. Поне имаш някакви. Ти от час при малко играта с Виктор и Тодет я направихме. В началото имах снайпер, брат, и убих. Добре, че избегах от това место, че... Ето помпичка, асаутче... Бати Бажев мелето си умрял. Зае. Съм на едно. Ти подол по мене съм дет. Брат. На една кирка съм, бе, човек. Какво говориш? Поне ма имаше хил горе. Та игра няма да я спечелиме. Преска. Не мога ви взема и на двамата картите. Що, бе? Я гледа съм на едно. Как да ви ги взема? Ще мога да взема неговата, че е по-близо до мене. Те при твоята карта седят хора, човек. Аз ако отида ще умра.
Поне да се задържа жив. Да. И какво ще направиш, като ме ръчнеш, бе? И какво? И какво, бе? И какво? Ма фанеш за кура. Ами, верно ще ма фанеш! Еба майката, ако ме пребие сега педал. Чакай, спри! Не разигра нещо. С Петю сигурно. С Петю ли играеш? Да, стой малко, че ще ме пребият. Едни в едната срочни, в другата си игра заедно. Къде си без капаняк? Ще еба майката се. Чакай, че пребиха лайното. Стига, дай цигара. Бе! Няма игра, тази тъпа игра! Бах ти, педерацка, да. Еми дай, цигара. Може да се... Ма той говори по телефона и не може да се оточи, брат. Мълча. Ще умра. За кой? Ебам се да я облиш, ми е интересно. Сина някой сваля ли тук? Дължиката се сваля. Вместо би викал ме просто да ми некой ме... Ръшката на двама е. И после който ми казва... Трима мършка. На мене има и. Двама на мене. Ми каже, за да не ме изпразниш. Аз не гледам, мали жени дига. Няма, брат, мен мръшнаха трима. Дете ли? Жената са на царите с псалмите, а сцена ако се дириграме до штука, че си пее. Много бе, а сега е, че да, просто се чужди. Това е ще зле. Представям, споделих леко. А не потия? No. Седи ме вие и изведи ми си бързо по стас. Аз съм дет. Няма! О, семията. Ама ти Даде ми скар. няма да ти кажа да не се изразниш. Да бе, ако ти бях казал с нощи, дали нямаше да те погаделичкам. Не, Не знам бе, аз така си мисля, навярно ти мисля. Аз ще уби някой. сега, не, ми сега ти идем, кашаса да ми се... Аз съм строг този че респонпа, бе. Да си кажеш, пише, тук друга да ми кажеш, аз да мисля. И на това, че се убие може би... Какво ти кажа, ти какво искаш? Или дай на мене да ги стакам. Ще го направим Я да на стак. моя. Да, имам Ей, два. Валентин, че ти го напре, той има. Верам на брат. Кое бе? Има хора, има хора. Какво искате да правя аз? Всяките мат. Да. Дева, Витва, Нехи. Сега специално колко ще тръгвате? Не знам, Балу, не знам. Не знам, Балу, не знам. А там се опитам, а гръмна и сега ще ме бъл майката. И до те на мен ще ми е бът, не знам. На тебе. О, леко. Не знам кой Леко на малките. Не съм опитала да съм на пълнен има към Крисмас. Пазар някакъв си с някакви къщи, че ви нещо интересно да знам. На лайт. Нещо новогодишно. О, пейте кура, перера си мръсни! Педера си мъртви, жарко мъртви. Да, много съм опасен Нок. вечер, аз съм като машина. Да, ти си като машина за говна. Нокнах се сам! От вчера той се косата голема. Нок. Преска помощ! А ти му даде Инстаграм? Преска! Ще фоловни моли Анастасия. 35. Ще ме довърши, ръшкай го, ръшкай го! Идвам, тук съм. Горе, горе, горе! 20. Малекъв съм тъп, повече няма правят, махам го този рокет. Е, тук е. Някакви пъти, докато сме си говорим и сега ми аз знам песента, ама аз това мисля, че го сънувах, а не че е вер. Маля, се това ти тъпия сън сънувах, майко, направо... Как ти го наби? Човек се събудих. Да разказваш ли? Не, Преска! не. Сигурно съм го Сега домогал. не. Ако си дойдеш до вечера. Ти представя си, верно?
Да, не е вярно, тя харесва Румес. Крак! Дед. То на тебе, крак. Ще станаха двама. Ама това нормално е. Ма да те видя да е какво вече време да не се познавате като Чакай малко, защото сега се бие, бе, човек. Сега съм Той се сети. в файт. Снимаме клип в момента. Аз мога да не се познавате. Май! Бати бота е това. Този е тъпа курва, дет ме уби. Това бих казал аз. 17 лайт. Обаче да е. Ти само да не ни излизат. Дете? Имате черпа с зъби. Не с тези те черпи. С тези? Да, айде. Айде, да. Айде. Чакай се. Ето так. Значи не може да показвам данните. Да бе. Закриваме. Оп. Thank you. Fuck you. Пак. Чакай. И 1440. Така. Чакаме само да излезе Харли хитракирката и я купувам на момента. Но тази вечер да излезе древен. Загуби това предизвикателство, ма за да видиш кой съм, утре мога да почерпа с нещо. Мога да ви кажа, че ме лъжи, ма както и да е. Така че благодаря, че гледахте това предизвикателство. До скоро.